Това, което ще помоля да запомните или да запишете, уважаема публика, важи и за шовските хора, а именно пишете, те са бързи, изпълняват се с голяма пъргавина, лекота и острота на движенията. Играта е жива и зрителя остава, така се каже, само такова впечатление, че танцуващият едва ли не стъпва по земята. Копаница за катарзис. Който не знае, копаница идва от копа.